Здравейте! Добър ден! В вчерашния ден успях така, мотайки се около телевизора, да чуя, че тече едно предаване на Карбоски. И се заслушах, защото беше поканил интересен гост, Алексей Петров Трактора. Беше госта на Карбовски. Аз и други предавания на Карбовски съм, но това така съм ги гледал с къде си интерес, къде си насмешка и така нататък. Това се заслушах, защото он май беше още в под домашен арест, как са го пуснали пък да напусне дома си. Или пък го оправдаха вече, не знам. Но бандита Алексей Петров, поканен в студиото, нали, между другото взеха, той, нали, е шеф на Съюза за стопанска инициатива, бил се срещал с министъра на финансите, нали, доскоро беше глава на Октопода, беше арестуван, нали, знаете как в унизителна поза го на земята го свалиха там командосите, арестуваха го, всичко това беше заснето. То е било явно, как да кажа, за баламосване на публиката, защото някой се радваха и най-накрая бандитите как почнаха да ги арестуват, нали, Бойко си спази всички обещания, но в крайна сметка нищо. И сега пак теорията на Бойко, ние ги арестуваме, а пък съдиите и прокурорите ги пускат. Аз ги фащам, нали, както ни обясняваше едно време Бойко Борисов, а те ги пущат. Това е. Та, значи, доскоро арестант, обявен за глава на организираната престъпност, имал група за мокри поръчки, за убийства, на която той давал поръчки и така нататък, и така нататък. Писа се, шумя се и всичко се забрави. И сега той вече ще е кандидат за президент. Не бил още решил да е, но ако го поканят, той няма нищо против. Щом като Бойко Борисов можа да стане премиер, защо пък Алексей Петров да не ни стане един президент? Ще овапсаме тогава съвсем. Значи, това, примера на Бойко Борисов даде кураж явно на много мутри бандити да стават кметове, министри, президенти. Нищо чудно да почнат да искат патриарси да стават. Нищо чудно. Или пък, не знам, нещо на световно ниво. Вече имаме и евродепутати, мутри, нали, бандити, Слави Биневци и прочее, прочее. Одешка обстановката, наблюдавайки това предаване, там, слушайки разговори, Карбовски беше толкова мил, нежен, учтив, прекомерно учтив, нали, някакви такива, пък си говорят и на ти, така, нали, всичко е интимно, фамилиарно, семейно, дори. Си питам, какви ли пари даде Алексей Петров на Карбовски лично, и на медията съответно, защото сигурно се полага да се плати на всички там, на режисьор, на не знам какво си, на, може би и на собственика на медията трябва да се дадат парички, защото от какво всъщност да живеят нашите медии? Хайде пък да влезем и в тяхното положение. Ние сме все критични, критикуваме. От какво да живее дадена медия? От реклами. Сега криза, рекламите са намалели. И ето, че има един хубав начин. Всеки гост във всяко предаване, ето Алексей Петров при Карбовски, трябва да си плати човек. Как така без пари да отиде там? Да не би да чакате да му платят хонорар. Няма такова нещо. Всеки си плаща. И, значи, толкова нежен, ама такъв добър Карбовски, разтапя се направо от нежност, от добро чувство. Просто нямам думи, виждате, много ми е трудно да опиша. Идилия някаква. Идилия.
Смятам, че пари играят за това нещо. Тия неща не са. Просто откъде пък изведнъж така изплуваха толкова нежни чувства в душата на Карбовски към Алексей Петров? Чудна работа. Не е възможно. Не е възможно така на някакви искрени такива подбуди. Всичко се обяснява у нас с магическото влияние на парите. Парица е царица, както кажу у нас. Така, значи това беше с... Какво друго да кажа? Там разговор им беше, нали, доста дълъг. Аз на моменти, нали, изпитвайки така прогноза, не се вслушвах за какво точно говорят. Атмосферата ме отврати, потресе ме. Каква наглост, какви медии имаме само. Представете ли си? Но след малко аз не знаех, че ме очаква нещо още по-гадно. Следващия гост на Карбовски беше Тодор Живков младши, джуниор. Нали? Внука на Тодор Живков, син на Иван Славков. Нали? Просто нямам думи там какво беше. Нали? Каква е пак идилия, каква носталгия. Ама он я започна, нали, син, внучето на Тодор Живков. Какво правеше ми? Харча милиардите, които дядо ми ми завеща. Искам да... Кога ще ми върнат държавата? Кога ще ми върнат държавата? Е, такива лафове пускаш и се смея, ама нагло, както баща си и както дядо си. Тя простотията е генетично предопределена, най-вероятно, обусловена. Намери се там някакъв кръчмар, който си създал кръчма, увесена с портрети на Тодор Живков, Георги Димитров, Сталин и така нататък. И като идвали хората, цялата така рефренът, който се повтаряше в цялото предание, е, че народа си обича Тодор Живков и си го иска и е незаменим и се спореше само какъв е процент. Питаха Гоня Кръчмара, нали, Живковис, комунист и прочее. Той казва, всички, които дойдат в моята кръчма, се разтапят от удоволствие и казват, по-добър от бай Тошо нямаше, толкова си го обичаме, как можа. Ма ето пък той почина, нали, той не може да живее вечно. Тая година ще ли да му честват 100 годишни на отрождението, на 7 септември, то ще бъдат тържества. Нали, Карбовски успя да се подмаже на внучето на Тодор Живков, да го поканят там. Вика, аз не идвам за ядене и прочее на банкета, а да снимам, защото, нали, заради историята да се запази това събитие. Така, какво друго ми направи впечатление? Значи, да, спориха за какъв процент от българския народ си иска Тодор Живков. Ако се кандидатира за президент, казва ти, обръща се към Тошко Живко джуниор, каква част от народа ще те подкрепи? Ами вика, не знам, обаче он я се обажда там, идиота, олигофрена, комунистически олигофрен от кръчмата. Казва, повече от половината, безспорно, значи ще спечели изборите, ако се яви кандидат на от семейството на Тодор Живков, щяло да спечели изборите и така нататък, и прочее, и так далее, и така нататък. Какво друго? Да, любовта към Тодор Живков била невероятна. Той бил велик. Ето самия Бойко Борисов наследил толкова ценни качества от Тодор Живков, защото били, били близки. Този Тошко младши джуниор Живков, той помнял как Бойко Борисов охранява дядо му, има три врата, ушите и така нататък. И ето сега, докъде стигна, вижте каква е школата на Тодор Живков, нали, как се възвиси. Всичко, което се е докоснало до величието на Живков, той има невероятни перспективи. Това много ме развълнува. Не, комунизма било нещо страхотно, много хубаво. Тук там се каза от кумова срама, Карбовски подхвърляше, че нямаше свобода. Да, иначе всичко беше прекрасно, но пък все пак свобода нямаше. Да, обаче олигофрена от оная кръчма каза,
Каква свобода, бе, човече? Може ли на гладен корем, на гладен стомах да, има, да се радваш, че имаш свобода? Ние тогава си имахме хляб, за какво ни е свобода? Не точно тия думи каза. Щастливи бяхме, защото имахме хляб. Аз потвърлих и сирене. Нали, забравиха пък сиренето и сланинка имаше и така нататък. Идилия, прекрасни времена. Та, това, което също много ме възмути. Какво работи Иван? Ами аз вика съм бизнесмен. Не Иван Савков, ами Тодор Живков джуниор. Какво работи? Работил като бизнесмен. Имам вика доста фирми, обаче си обича и комунизма. Значи хем обича комунизма, хем е капиталист, бизнесмен, фирмаджия. Що не направиха някъде да отидоха да си организират комуна, щом толкова обичат комунизма? Някъде в Странджа Сакар да отидат да си вземат така една област, пък да си направят комуна, да си бъдат бедни, да си сложат навсякъде, на всяко дърво в гората портрет на Тодор Живков, кандила, тамянда му, така, и на Сталин също, и проче, и проче. Защо? Обичайки комунизма, са станали комунокапиталисти и не усещат, че тия неща не се връзват. Ако обичаш комунизма, няма как да си бизнесмен и капиталист. Просто не се връзват нещата. Комуниста се бори за пълно равенство, а не може комунистата да иска чрез бизнес да става все по-неравен в сравнение с народните маси. Не може. Е, това е. Какво имаше друго? Да, аз нали, много пъти ми така имах пориви, позиви към повръщане, гледайки това предаване на Карбовски. Отечествен фронт ли? Сега може би му смениха името. Ох, това е положението. Гнусотия пълна. Пълна в тая държава. Отровена е обществената атмосфера. Все едни и същи хора са по медиите. Се говори, се пускат едни такива неща да се влияе на простолюдното народно стадо, да му се, да бъде насърчавано в своите слабости, в своята, своята слабост, в своето малодушие. Нали? Медиите би трябвало да вършат една съвсем друга работа. Нали? Ако сме европейска страна, нали, да работят за тия европейски ценности, които ще могат, ако се работи за тях, да предизвикат един подем на народните сили, на човешките сили у нас, за да потръгнат работите. Не, върви се обърнати назад. Тия героите от това време, от комунизма, във всички сфери, в културна, икономическа и прочие са си същите са и сега на най-възлови позиции, да не говорим за чингетата от държавна сигурност, всичко е хванато под техен контрол. Нямат никакво намерение да ставаме нормална западна държава с свободна пазарна икономика. Всичко тук е корумпирано, всичко е прогнило. Държава и мафия са едно и също нещо и прочее, прочее. Ето видяхте какво каза американският посланник, какво е писал за българската мафия, го видяхме преди време, нали, четохме Wikileaks, там доклад и прочее. Сега пък германски дипломат, заместник посланник на Германия в България, написал статия за германски вестник, който описва самата истина. Ние си го знаеме това. Ето сега в Германия, в Америка го знаят също. И в Европа вероятно го знаят. И ние сме тръгнали в такава посока, че аз няма да се учудя в един момент Европейски съюз да каже, вие вървете си там в Средна Азия, в Русия, станете за Дунайска губерния, стройте си, ако искате, 70 атомни централи във всяко село. Най-накрая да ни оставят да се взривиме,
Да, ма ние взривиме ли с тия централи и цяла Европа ще отиде по дяволите. Нещата са обвързани. Да ни кажете, бе, вие като сте тук такива идиоти, непоправими, майната ви най-накрая, чупете си главите. Как ще се отърсим от тая нагла комунистическа напаст? Аз в момента не виждам никаква надежда, никакъв изход. Освен трябва нещо да стане, както в Либия, да превъртат хората, да излязат на улиците, да награбят коси, лопати, чукове и да стане да стане кръвопролитие, защото нещата натам отиват. Демокрацията е такъв механизъм, че тия недоволства, напрежения в обществото си намират отдушник и се решават по един така балансиран начин. Когато олигархията, плутокрацията от ерата на комунизмата до сега вече мине всякакви граници на наглостта й, няма ги отдушниците и ставаме нещо като тенджера под налягане. И в един момент ще стане гръм. Гръм в обществения живот е точно това. Хората поодяват, грабват оръжия, камъни и прочие и тръгват да чупят глави. Натам ли искат да ни доведат тия разбойници? Та нагла напас комунистическа. Натам ли искат да се стигне? До там ли искат да се стигне? И поне знаят, нашия народ е кротък, търпелив. Понася всичко, на госта им е. Вече мина всякакви граници, всякакви предели. И не знам, младите ето с мене с нощи, синът ми и неговия вуйчо, който е 32 годишен, седяха и викат, каква е тая лудница? Какви са тия Тодор Живков, внука му и проче? Докъде се стигна в тая държава и няма никаква светлинка и казват и аз дори се съгласих с тях. Няма друг изход, освен да бягат, да се спасяват. Да се спасяват, защото хайде ние такива вече като мене, тук ще си мреме. Обаче, младите, за какво да си пропилят живота в тая задушна, тая отвратителна атмосфера? Което има къл в главата, бяга. Това е. Извинявайте, развълнувах се и ми става лошо и нямам настроение да говоря повече. То какво да говори човек? Вече нещата са на поразия отишли.